Иван Шопов и Авигея и техния албум Канатица. Който до вечера ще представим на живо в пространство 108. Да. I'm with the band special. I'm with the band special. Ето, вече сме готови. Thank you.
pasa, tutti mando, tutti mando, tutti li ben affidania, ya gagana, tu poi li beboso. Аз съм Ивета Дмитрова и да си спомним, че съм българчета.